Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Отново повод за гордост на спортен клуб Годо Петрич, този път при дебют на национален шампионат по кудо ММА, на който четирима състезатели на Славей Христов представиха клуба и общината. Така Годо първенците продължават успешно да завоюват нови територии при бойните спортове. Като начало, ние дълги години обмисляме въпроса да се включим в нещо по-свободно, в по-свободен стил, с по-малко правила, да се приближаваме по-близко до реалния бой. Защото, както знаете, кикбокса и каратето си имат определени ограничения. Докато новия стил, в който се включихме кудо, това е изключително свободен стил. Почти няма ограничения, като говорим, че самия стил включва стилове като кьокушин карате, муай тай и джудо, което означава, че боя върви от стойка, разрешени са ударите с глава и лакти, разрешени са хвърленията, борбата на земя, душене, ключове, който разбира от бойни спортове, може сам да си направи сметка за колко тежък спорт става за въпрос. Ние дебютирахме на този турнир и неочаквано направихме изключително добро впечатление, както за мен, така и за самата федерация. И мисля, че от първо състезание се затвърждаваме като клуб фаворит в тази нова организация. Името, което трябва да отличим на състезателите от вашия клуб? Разбира се, трябва да отличим и четиримата състезатели, които изиграха изключително мъжки, изключително качествени боеве. Отличи се нашия състезател Георги Атанасов, който играе на юноша младша възраст, като нокаутьор. Той нокаутира съперника си на финал за 7 секунди и направи най-бързия нокаут за цялото първенство. Също така дебютният ни състезател при мъже Валентин Шуманов, който игра финал с шампиона на федерацията и според по-голямата част от съдиите и публиката Валентин беше победителя, но в крайна сметка ние още не сме в час с точкуването системата и може би с съвсем малка разлика в края на срещата опонента му да взе преверс. Оттам насетне участниците бяха Любен Сандов, който победи първа среща също с нокаут, още в първата минута на първи рунд победихме състезател от Поморие, Юлиан Димов при момчета, който също изиграе изключителен финал и се класира втори, така че за мен е по-добро представяне от това като дебют. Не бих си помислил, че може да има. Валентин, ти доволен ли си от този дебют и обещаващо ли е наистина началото и за теб, както казва господин Славей Христов, който определено успява да ви амбицира и мотивира? Еми, доволен съм, но мисля, че мога и да постигна и още. Колко време ти отнема подготовката? Еми, подготовката беше значително кратка. Ние се готвихме около един месец за това състезание, но следващата подготовка ще бъде много по-дълга и по-добра. Само да вмъкнем, че след 25 дни заминаваме за Сопот на следващото републиканско покудо и на 1 юни отиваме на... Да, 1 юли също, извинявайте. На 1 юли заминаваме за международен лагер по кьокушин карате на ММЦ, който лагер ще водят световни величини като Шихан Дейвид Питхолк, който е седми дан в карате и световна шампионка от 2019 година е Ема Марквел, която е и кондиционен треньор и изключително рутиниран състезател и ние ще вземем участие с около 10 човека, като ще се опитам да помогна на двама отличили се до сега състезатели да вземат участие, тъй като с финансите не сме много добре, много ни е натоварен графика, изведнъж се натрупаха нещата, така че ще се опитаме да намерим някакви средства и те да участват. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.